сме в Самоковската долина, между планините Рила, Верила, Витоша и Плана, в едно китно и уютно село – Релево. Намираме се на 10 км от Самоков и на 52 км от София, минавайки през Бистрица и Железница. Здравейте, българи! Здравейте, почитатели на българският фолклор! Вече гледате Затопали тъпане – предаването, което съхранява традициите и обичаите и докосва сърцата на родолюбците, както у нас, така и по цял свят. За никого не е тайна, че аз съм Радостина Йовкова, автор и водещ на тази фолклорна поредица. Днес, както вече разбрахте, гостуваме на релевци. Освен топлото посрещане, самодейците са ни подготвили още интересни неща и съм убедена, че ако останете с тях и мен до края на предаването, няма да съжалявате. Селото е разположено по склоновете на Плана планина. Всички къщи са с южно изложение и имат гледка към Рила, включително върховете Мусала и Мальовица. Възникването на това населено място, историята му, е тясно свързана с добиването на желязна руда в региона. Средностромският феодал Хрелю довежда тук, защото Самоков е известен със своята железодобивна индустрия по онова време. Тук се е плавила рудата и добивало желязото. В южната страна на селото минава реката Палкария, която извира от Витоша. В момента тя е хваната за
питейна вода на язовир Студена, който захранва с вода Перник и тамошните села. Той е довеждал тук, за да работят. Значи това село е имало поминък. И понеже е вече под турско, той няма къде да прибере тези хора, за да живеят. Ги настанява в мястото, където в момента е старата черква, която е паметник на културата, между деретата Статиев дол и Маклище. Тази черква, може да не съм точно донословен, тя е опожарявана от турците в средата на поминалия век, но се намира един Пешов, който строя църквата, за да може да запази българщината в църквата. Този среднострумчев Феодол Хрелю довежда от Албания, от Вардарска Македония, не от Северна, от Вардарска Македония, довежда тук хора, които работят. Те са поставили така е, фактически родовото дърво на селото. Защо? Защото ние имаме семейство Вардарови, които са от Вардарска Македония. Имаме Милушови, които са с албанска семка. Има известен Почеканов род, от който Почеканов род се твърди, че рода на Паиси Хилендарски. Интересен е факта, че няколко от тукашните села претендират за родно място на Паисий Хилендарски. Това е съвсем нормално, защото историците са категорични, че той е роден в Самоковска епархия. Къде точно обаче можем да вярваме на едни или други писания? Почекановия род е виден род от селото, който са били будни като добри, като общителни, като позитивни хора, и от този род се говори, че е роден Паиси Хилендарски, който имал две сестри. Двете сестри са оженени в Самоков. И след това Паиси става монах, а всичко за Паиси е достатъчно писано. Но аз искам да кажем това. Лично съм чел, че професор Йордан Иванов пише: родът на отца Паисия във вестник Зора, брой 5556 от 12 февруари 38 година, че пише не от Банско, не от Кралев дол, не от Доспей, Паиси е роден в село Хрелево. И още нещо, Боян Пенев, също професор, мислим, че от Софийския университет, пише за Паиси Хилендарски, София, 46-та година, същото, че той е роден от тук. Но неговия, както пише един самоковски такъв Манов, неговия гроб се е намирал в черквата Свети Никола в град Самоков. Остава историците да си кажат думата. И след като ме посрещнаха така мило с хляб и сол, след като научихме тези интересни факти за населеното място, нека оставим историците да си кажат тежката дума. Ние с вас ще надникнем сега в културното средище в Хрелево. Чесалището е основано на 21 ноември 1927 година. Събира се в училището в стаята на учителите и се взима решение да се основе чесалище. За него в началото гласуват 25 човека само от присъстващите, като много са недоволни от това, че искат чесалището да се обоснови в църквата, като част от църквата, и там да се четат богослужения, църковни книги и така нататък. А те са искали чесалището да е самостоятелна сграда. И с голям ентусиазъм решават да направят читалищна сграда, учителите и повечето мъже от селото сами са направили една сграда тук. Първите книги, които са били получени в читалището, са били духовни, понеже не е имало никакви книги. Те са разпратили писма в различни издателства и най-напред са докарани много църковни книги, постепенно и всякаква друга литература, и научна, и художествена. Тук, понеже има много руда в селото, пада гръм и запалва, унищожава направената сграда на читалището. И след това вече, след освобождението, се прави сградата на читалището, което и в момента съществува. Марко,
населението на селото се топи, но хората, които работят в читалището са сърцати и гледаме с всичко да запазиме българщината и да я предадем по-нататък, което според мен е основната цел на нашата институция. В момента имаме само женска певческа група, която се състои от 10 жени. Тя всъщност е много стара, но има едно прекъсване и от 2012 година пак е подновена. Прекрачвайки прага на читалището, останах много впечатлена. Усетих уют и топлина. Все едно съм отишла на гости при моята баба. Личи си с колко любов и желание местните се стараят да съхранят всичко българско и родно. Доказателство за това е и богатата етнографска сбирка в читалището. Освен традиции и обичаи, релевци съхраняват и пазят всички пособия и оръдия на труда от миналото на местния българин, всякакви одежди и вещи.
Имаме много награди, много участие в фолклорни фестивали, надпявания, като най-голямото ни постижение всъщност е получаването ни на златен медал от Копривщица, което Копривщица всъщност е най-голямото надпяване, сбор на всички битови фолклорни групи и ние печелиме златен медал. След това на другото участие 1895 година има второ месо в Копривщица и 2015 година вече нашата група участваше пак в същото тържество в Копривщица и получихме отличие за поддържане на родовата памет, на българщината и второ место също. Зато палета пане, знали ми се селяне. Слънцето трепери долеле. Слънцето трепери доброле. Трепери да зайде долеле. Трепери да зайде долеле. Продължаваме с женската певческа група. Искаме да направим и театрален състав. Първоначално, когато е създадено читалището, са имало театрален състав. С голям ентусиазъм също са играли много пиеси и от тях дори са ходили по съседните села, са изнасили пиеси. И с парите получени, те са били минимални, нали? Но с това са правили декори, всичко необходимо, което е било за представлението. И ние искаме и тази традиция да продължим по-натам. Зато палета пане, знали ми се селяне. Училището тук е имало килийно училище още през турско робство, но турците са го забранили. 1650-90 някъде там се основава първото килийно училище, като в една стая. Учителя събира няколко деца, отначало 2-3, после са нали до 5 и започнал полека-лека да ги учи на четмо и писмо и така полека-полека се развива грамотността. Училището се разраства, вече много деца почват да ходят да се ограмотяват. Учителите, аз се възхищавам и се прекланям пред учителите, които с голяма самоотвеждност и с голяма сърцатост са работили без заплати от началото, само за това да запазят българщината и българския дух. Зато палета пане, знали ми се селяне. Жени! Какво си чува, бе? Чухте ли клюката? Каква клюка? Угорна мала, една невеста родила. Сериозно? Да, Боже! Да, да. Обаче, мъжът ви разбрал, че не е от него и я нападил. Я пъти. Да, сериозно. Не, да. Боже. И сега какво че правим? И си греби от дома. От дома, да. Ама дали пъча прибера? Това е вече Божия работа. Седянката е традиционен ритуал, който обединява цели махали и села. Много трудоемка е била работата на времето за само домакинство и за това хората са се събирали да си помагат. Единия ден при едните, другия при другите.
Давали са си безвъзмездна помощ при обработка на селскостопанска или домакинска работа. Верно, не съм е убаво опрела. Не си опрала, саме умела. Не ли е правило? Маскалата треба да си там горе. Спиралката, били! Ама рештото па беше пропаднало. Това е песъка плезнал. Айде, жени, да изпеем една песа. Сега убаво сме си се събрали да си попееме. Айде. Давай тон, кой ще даде тону. Конче си сме добе мале, конче от сайбанче. Конче си сме добе мале, конче от сайбанче. Седло му турик мале, седло по златено. Въпреки че се възприема като празник, в основата на седянката седи трудът. Пасеше една стара лемале из горните села. Пасеше една стара лемале из горните села. Лика да си найда мале, на мене прилика. Рика да си найда мале, на мене прилика. Докато са работили къщната работа, жените задължително са се надпявали да чуят коя по-хубава песен ще каже. Там си найдох стара лемале, едно мало и моле, като ме погледна мале, с тия църни очи. Оги ми запали мале, снагата юнашка. А че пеем ли още или няма да пеем? Че спираме, празник за това. Спираме, утре благо вече не се работи. Еми, тогава, да. Айде спираме. Спираме. Айде, тогава оставаме ръкоделията. За бъдещия празник. Айде, че сме работили. А утре баба каже благовец и не се работи. Спираме вече с ръкоделията. Да, спираме, защо? Край. Спираме. Защо змиите? Да. Да гониме змиите и гущерите. Да поводим утрешния празник. Да, да. И на утрешния ден на манинките деца се дупчат ушетата и им се слагат обечета. Ме трябва да са златни обечките. Златни, разбира се. И стопанката да ходи да продупчи на козите, на кончето. А стопанино да бележи овците, да ги вешва. Че. Не стигна времето на днешният епизод, за да ви покажем всичко, което ни бяха подготвили релевци. Затова моите колеги и аз оставаме тук и ще ви чакаме за следващото издание. А вие, скъпи приятели, ако смятате, че вашите свирни и песни могат да огласят нашето предаване, ако искате да покажем традициите и обичаите от вашето населено място, пишете ни на сайта, изписан на вашия екран. Сега е време да ви кажа довиждане, не забравяйте да се усмихвате и бъдете здрави. Довиждане!